На 22 май здравейте и добре дошли във всеки следобед. Аз съм Кристиана Стефанова. Днес рожден ден празнува черната перла Наоми Кембъл. Модната икона става на 48 години, които в никакъв случай не й личат. За възрастта си красавицата винаги е казвала, че не се притеснява от годините и не се страхува от устаряването. Това, което може би не знаете за Наоми, че тя е първият чернокож модел, който е оглавил корица на списание. Майка ѝ пък е танцьорка от ямайски происход, която била изоставена от мъжа си, докато била бременна в четвъртия месец. Първата публична изява на Наоми е едва на 7 години, когато участва в клипа към песента Is This Love на Боб Марли. Личният живот на Наоми винаги е бил публично достояние. По-настоящем тя се среща с 62-годишният египетски мултимилионер Луи Камилиери. Неговото богатство надвишава 150 милиона долара. Ние пожелаваме на красавицата да е все така ослепително още дълги години. А сега и към темите днес. Вижте какво ви подготвихме. Във всеки следобед днес ще видите. Защо се въвличаме в отровни връзки и кои са начините да се освободим от модела на токсичното привличане? Психотерапевтът Миглена Кючукова в рубриката 5 причини, 5 решения. Българи от Волжка и Дунавска България ще отбележат заедно уникалния празник Сабантуй. Програмата включва песни, танци и различни тематични състезания. Какви други забавления са подготвили организаторите, разказва председателят на Сдружение Волжки българи Алфия Димитрова. Авторският комедиен моноспектакъл «Лечителят» е вдъхновен от хитовата комедия «Капаро за трима» и разказва предисторията на странния билко-лечител-енергетик Христофор Колев, който се бори с негативната енергия и комисията на професор Колев. Какви странични действия, освен смях, ще предизвика авторът Захари Танев и режисьорът Пламен Глогов, ще проверим във всеки следобед. Тя е една от любимките на публиката и постоянно обикаля страната, за да се среща и радва почитателите си. Заедно с съпруга си Кирил Икономов са уникален музикален тандем и умело съчетават личния си живот с този на сцената. За емблематичните песни и предстоящия концерт в ефира на Канал 3 разказва Майя Нешкова. Темите в предаването коментирайте на нашата Facebook страница. Всеки следобед от понеделник до петък вече между 15:30 и 17 часа. Изборът ни на партньор е процес, протичащ на етапи. Първо се чувстваме физически привлечени, после емоционално и накрая идва разкриването на дълбоките ни психологически нужди. Следва рубриката ни 5 причини, 5 решения и днес ще разберем защо се въвличаме в отровни връзки, кои са начините да се освободим от модела на токсичното привличане. Повече по темата ще ни каже психотерапевтът Миглена Кючукова. Меги, здравей, добре дошла. Здравей, Криси. Нека да кажем първо кои са тези принципи на хроничните, токсични и отровни взаимоотношения. Да, началото, което постави, беше много правилно, че те минават през няколко етапа. Когато сме запознати с точните характеристики на токсичната връзка и моделите, има голяма вероятност ние да се предпазиме и да се разпознаеме, ако сме в такава токсична връзка. Първия модел, това е модел, в който ние се повтаряме. Имаме много връзки, еднотипни. В началото имаме нужда от тази връзка и се чувстваме много добре. Имаме надежда, че връзката ще бъде много хубава. И в процес на връзката тя приключва с много голямо разочарование. И този модел се повтаря и повтаря и повтаря. Това се казва токсична връзка. И ако сме в такава, ние всъщност трябва да си дадем равносметка и да продължиме да анализираме поведението, връзката, себе си и да намерим причината откъде идва. Другата характеристика, която доста често срещната. Това е връзка, в която ние, влизайки в нея, още в началото чувстваме конфликт със себе си. Което означава, че се чувстваме като предадени, неразбрани, отчаяни още в началото. От партньора, от очакванията си към него. Да, от партньора се чувстваме, като започваме дори да изпитваме малко стрес по време на връзката, търсиме конфликти с него много често. И това е състояние, в което ние се чувстваме
познато добре, но същото време не е здравословно. Тоест хора, които подсъзнателно, а понякога дори абсолютно целенасочено търсят драмата в отношенията, дори това да им носи болка, като че ли ги кара да се чувстват живи и в връзка, защото това е тяхната асоциация с партньорски отношения. Да, това е тяхното биологично усещане от миналото, когато са били деца, но по-към края на темата ще анализираме откъде идва точно причината за привличане на такива токсични връзки. Следващия модел, който е доста често срещнат, това е модела на натрапчивото мислене. Когато влизаме във връзка, ние влизаме с идеята, че ще промениме партньора, като все едно привличаме лошото момче, а ние ще се окажем неговия спасител и полагаме усилия, замаскираме доста добре неговите негативни действия към нас. Дори когато той ни наранява, ние търсиме оправдания, свързани с неговото поведение и начин да го променим, да го спасиме и имаме надежда, че ние ще се справиме. Това също... А няма ли шанс все пак да се справи жената с една такава ситуация? Може ли да промени любовта и отношението на жената, мъжа до нея, когато той е лошо момче? Да ви кажа, в практиката много рядко се случва да променим лошите момчета, защото когато ние ги привличаме, ние имаме нужда от тях. И ако ние не анализираме защо имаме нужда с нас някой да се държи лошо, защо пък трябва в любовта да ни боли и защо ние трябва да сме майка Тереза или спасителка във връзката, това всъщност наранява нас самите. И това е връзка, която е също много токсична. Следващата характеристика, която е доста често срещната, е да загубиме себе си във връзката. Ние, влизайки във връзка, тя става всичко, което ни заобикаля и губиме себе си. Тоест нещата, които преди са ни радвали, сега не ни носят удоволствие и се фиксираме само върху партньора, той да се чувства щастлив, той да се чувства добре, като все едно само даваме, а той си стои и само получава. Това също е токсична връзка и тя приключва рано или късно. Това са модели, които са доста често срещнати в нашето ежедневие. Когато забравиш за себе си, последния пример, който даде, изцяло фиксираш света си в човека до себе си, какво още правиш и може би не го съзнаваш? Къде допускат грешки жените? Какво най-често правят? Жените, когато забравят за себе си, те живеят с идеята, че мъжът, техния фокус и техния център. Ако той е щастлив, ще бъде той щастлив. И тя ще бъде много щастлива от факта, че с него. И когато губиме себе си, ние всъщност не разбираме колко сме уязвими в тази връзка и че той може да ни повлияе в посока, в която не е добре за нас. Има и още един модел, той е доста често срещнат. Модел, в който в детството ни под някаква форма са се държали с нас с наказателно поведение. Били са малко по-груби родителите с идеята да ни накарат да учиме повече или да следваме техните желания. И в подсъзнателно ниво това са изключително силни травми, които привличаме после като връзка. Този модел ние го пренасяме в нашата връзка любовна и очакваме от партньора той също да е изискващ от нас и да се раздава максимално, както примерно са го правили нашите родители. Добре, аз в началото споменах кои са трите етапа на връзката, като започнем през физическото, емоционално и чак след това психологическо свързване. Къде при токсичните връзки има пукнатини? Кое от тези звена липсва, така че да се изгради здрава връзка? Или те може да са налични и трите етапа, но някъде друга да е проблема? За мен най-силно се проявяват проблема на токсичната връзка в третия етап. Психологическите нужди, защото когато сме във връзка, в началото винаги е хубаво, но психологическата нужда, когато излезе наяве, някакси се чувстваме неразбрани от другия партньор и започваме да изискваме от него неща, които той не може да ни даде. И това наистина е проблем. И тук доста често хората успяват сами да се справят, анализирайки себе си и поведението си.
четат много за това, но е много по-лесно с терапевтите, защото ние трябва да открием самата причина, поради която привличаме токсичните връзки. А характеристиките, които ги изброихме, те са най-често срещнатите в днешно време, но има още една характеристика, която показва, че токсичните връзки могат да бъдат овладени, стига още в началото на етапа на емоционалното привличане, може да се дистанцираме и да изговориме нещата, да работим върху себе си и после отново тази връзка да стане хубава. Добре, но аз доколкото разбирам, токсичните връзки са обречени, защото модела се повтаря, често партньора е в един от партньорите в ролята на жертва. Не са ли изначално обречени? Има ли въобще шанс за тяхното спасение, дори чрез разговор и изговаряне, това, което ти току-що каза? Да, много малък шанс има. В моята практика аз съм го срещала. Имам хора, които се променят, за да спасат връзката. Когато ние се променяме, партньора до нас, ако иска да бъде с нас, и той се променя. И по този начин ги спасяваме нещата, но това са много малко срещнати случаи. Ние по-скоро трябва да вярваме в любовта и че всъщност, когато привличаме любов и от нея ни боли, да се отдръпнеме и да разбереме защо търсиме любов, която да ни заболи. И да намерим начин да привлечем партньор, който да ни е хубаво в взаимоотношенията. Ето това как става. Защото ти можеш да осъзнаваш нещата, но отново да бъдеш привлечен чисто емоционално и физически от партньор, който не е подходящ за теб. Ние често говорим в психологическите ни рубрики, че няма лоши хора, просто има неподходящи за взаимоотношения с даден човек. Това ние хората си го усещаме, когато имаме поредни провали във връзките. И когато не ни се получават нещата, се оттегляме и мислиме пък защо не ни се получават. Това са отровните връзки. Има хора, които живеят дълго време в отровни връзки и им трябва много време, за да осъзнаят, че това не е тяхната връзка, защото пък другия, който получава, на него си му е добре. Той не анализира себе си. Ние имаме склонност повече жените да анализираме поведението си. А какъв е изхода от тези отношения? Как се тръгват? И споменаваш, че много хора стоят с години в подобни неудовлетворяващи връзки. Моя опит показва, че винаги терапевтите се връщаме в детството. На клиентите много не им се харесва това, но когато се връщаме в детството, например, ако едно момиче е израснало в семейна среда, в която един от родителите е имал зависимост, почти е сигурно, че тя ще потърси партньор, с който несъзнателно тя ще има връзка с такъв партньор, който има зависимост подобна на нея. Или тя самата ще развие зависимост към него, защото е свикнала да живее в подобен род свързаност. Да. И това е модел, който ние го излъчваме на подсъзнателно ниво. Ако искаме да се спасиме, винаги трябва да се върнем и да намерим причината, защо аз привличам партньор, който е сходен. А как се отработва това? Как се отработва нещо в години назад, в детството, когато става въпрос за трети лица, родители, които знаем, че не си ги избираме? Да. Родителите съответно са направили на всичко добро за децата, но се отработват със страховете. Страховете, причината намираме, след това страха пък защо точно искаш партньор, който е сходен на твоя родител. Има конкретни упражнения, които правиме, съответно даваме противоположното мнение, за да разбере, и утвърждения, с които тя работи дълго време. Утвърждава себе си като личност, която търси друг партньор. Тоест, аз нямам нужда от партньор, който да ме наказва, аз имам нужда от любящ партньор. Това нещо трябва да работи върху себе си с утвърждения. Тези утвърждения са във връзка с партньора или по-скоро са свързани и с родителите? И важно с родител. Ли е да им простим за грешките, да. Защото те са дали най-доброто, на което са били способни към момента, но никой не е идеален, както знаем. Да, когато отработваме страховете, ние преминаваме първо през прошката към родителите, защото само тогава може да сме освободени и да започнем да работим с утвържденията. Утвържденията по принцип ги правиме свързани, т.е. прощаваме на родителя и минаваме в утвърждение, което искаме да вярваме, че нашия партньор ще е такъв, какъвто искаме и какъвто очакваме. Тук съм чела поне за терапевтичен метод, чрез който на
някакъв хартиен носител, изписваш всичко това, за което мечтаеш, по какъв начин въздейства това на психиката и как се препрограмира модела на токсичното в главите ни? Да, аз скоро имах един такъв случай, в който клиент идва и казва, аз нямам понятие какво е връзка. И започвайки да работим, всъщност разбираме, че той няма модел на връзка, защото родителите са му били разделени. Mm-hmm. И оттам вече започваме да пишеме аз какво очаквам във връзката. Или 10 мечти да изброи, които иска да му се случи във връзката. Как той ще се чувства във връзката като цяло. Добре, и за финал да поговорим за... Ние го споменахме до някъде, как тялото ни дава сигнали, че това не е нашата връзка, защото много често ние като че ли приглушаваме сигналите, които получаваме. Как можем да ги разпознаем? По принцип, нашето тяло е свързано много с нашите емоции. Дава ни сигнали по различен начин. Много често в токсичните връзки е с болката в корема, с болката в главата, често главоболие. Нещастие, ако щете, не виждате хубавите неща, които ви се случат, с депресиите. Това е също начин да разберете, че нещо ви се случва във връзката, когато пък нищо хубаво не виждате. Дава сигнали тялото със сигурност, но аз искам хората да вярват, че и токсичните връзки се лекуват, дори и малко, но те се лекуват и има винаги шанс да разпознаете кой е вашия модел, да се спасите от него, ако не е ваш и да действате и да си намерите любов, която да се чувствате щастливи. Ами да го пожелаем на всички хора, които все още я търсят. Меги, аз ти благодаря. И аз ти благодаря. Ние продължаваме с още любопитни теми и вижте какво ви подготвихме до 17 часа. Във всеки следобед ще видите още. Българи от Волжка и Дунавска България ще отбележат заедно уникалния празник Сабантуй. Програмата включва песни, танци и различни тематични състезания. Какви други забавления са подготвили организаторите, разказва председателят на Сдружение Волжки българи Алфия Димитрова. Авторският комедиен моноспектакъл «Лечителят» е вдъхновен от хитовата комедия «Капаро за трима» и разказва предисторията на странния билко-лечител-енергетик Христофор Колев, който се бори с негативната енергия и комисията на професор Колев. Какви странични действия, освен смях, ще предизвика авторът Захари Танев и режисьорът Пламен Глогов, ще проверим във всеки следобед. Тя е една от любимките на публиката и постоянно обикаля страната, за да се среща и радва почитателите си. Заедно с съпруга си Кирил Икономов са уникален музикален тандем и умело съчетават личния си живот с този на сцената. За емблематичните песни и предстоящия концерт в ефира на Канал 3 разказва Майя Нешкова. Темите в предаването коментирайте на нашата Facebook страница. Всеки следобед от понеделник до петък вече между 15:30 и 17:00 часа.